Айде, Джера, един ти трябва да стигнеш до финал. Много път сме си говорили с Влади, че ако се стигне до момента, в който трябва да избираме и да се номинираме тримата, ние с него сме си казвали, че ще се номинираме един друг, само и само да може Джери да отиде по-напред. Ние сме си казали с него много давно, че искаме да стигнем до финал, така че ще си искаш да ви искаш, не искаш. Не те питаме. Много се радвам, че взимате друго решение. Ние сме взели решение без тебе, да. След това...